Добре дошли отново, приятели. Сега ще ви покажем как да добавим въпросната магнитна лента на Sensative. Пак казвам, един уникален малък продукт с възможност за ползване, както споменава производителя, 10 години, базирайки се на вградената в него батерия и технология. Това, което споменахме, той идва с залепваща лента от долната си страна, като съответно имаме много тънък малък магнит, на база на който той отчита дали вратата или прозорецът е отворен, така като го гледаме 2 мм тънък, който е изключително малко, и съответно един магнит допълнителен, на база на който ние ще добавим, можем да ресетваме и да ремуваме, т.е. да махаме този продукт от системата на Fibaro, както в нашия случай ще демонстрираме. Естествено, за целта отиваме на Remove Devices, добавяме и тези нови отметки и съответно това, което трябва да запомним, е, че магнитът, между другото, е много силен. Трябва съответно и диодът тук в дясно, ако виждате, да светне 3 пъти. В отпътването пише 1, но не е достатъчно. Ето на третия път устройството вече е добавено. Изчакаме да получим съответните настройки. Така, това, което индикира трите пъти поставяне на магнита, са 3 пъти премигване краткотрайни на зеления диод, който се намира ето тук. Когато вече продуктът е добавен, той светва за 2-3 секунди постоянно, за да покаже, че устройството съответно е добавено. Това, което ще видим съответно, ето как излиза в нашата система. Съответно виждаме като подобие на motion сензор и един сензор за врата. И това, което сега ще ви покажем, по принцип, ето тук се намира магнитът. Ето, както виждате, веднага щом ги добавихме един към друг, ето показва, че съответно сензорът или вратата в случая са затворени. При отделянето им, съответно, вратата е отворена. Това също е магнит, имайте предвид. Така, добавяме, вратата се затваря, отделяме, тя се отваря, много бърза комуникация. Естествено, ако се налага да ресетнете въпросната лента по една или друга причина, следвате инструкциите, много лесно са написани, съответно трябва да уейкнем или да събудим въпросната лента пак с магнитът, при което задържаме въпросният магнит, след като светне, в нашия случай демонстрирахме 3 пъти светването на този диод, т.е. 3 пъти поставяне на магнита, се оставя за 10 секунди, при което индикаторът светва в така солидна зелена светлина за няколко секунди, показвайки, че продукта е ресетнат. Можем да ви покажем в някои от следващите видеа как въпросната лента много лесно се монтира в профилите на алуминиева дограма, тъй като и то, да речем, от горната страна, т.е. отваряйки прозореца, изобщо няма да виждате сензори нито отвън, нито някъде другаде по рамката, тъй като той ще се монтира горе и фактически остава скрит за човешкото око, т.е. не го виждате, а той работи и то доста години ще ви служи. Това, което е записано на кутията, съответно, че е weatherproof, което не съм на 100% сигурен какво точно трябва да означава, тъй като от долната му страна, така като го гледаме, по принцип има защитна лента, но тя като се махне, съответно остава само тази, която, благодарение на която в смисъл такъв, тази лента, да, може да я оставите, даже е препоръчително да я оставите, да не отлепите и съответно с двойно залепваща, да речем, защото примерно тази, която е предоставена, да ползвате и да се надяваме да не достига влага или пък вода до него. Тоест, монтирам, да речем, в врата на баня, която съответно при къпане се изпълва с пара. Не съм на 100% сигурен колко дълго време ще издържи във времето съответно този продукт, но така като го гледаме,
ако не се маха тази въпросната лента, ще ви служи и там, предвид по-голямата влага. Така че да, един уникален продукт и нямаме търпение да го монтираме на дограмата, за да ви покажем как би изглеждал и там. Ако имате въпроси, не се притеснявате да не потърсите. Пак казваме, предлага се и в пакети с 3, където цената съответно е много по-добра. Съвсем скоро ще го качим официално и в нашия сайт eshop.newedgesystems.eu, откъдето може да си го закупите. Благодарим ви и до нови срещи!